писнани вече. Колко от твоите родни деца днеска се скитат из чужда страна. Колко от твоят народ всеки ден бите, измъчван и хвърлян в плен. Колко ли още така ще живеем? Искаме песни свободни да пеем. Искаме тази древна нация да заживее в демокрация. Искаме твоите прекрасни деца да заживеят в свободна страна. И ако трябва, за това ще се бием. И ако трябва, в затвора ще гнием. Но няма глава да склоним пред тираните. Ние нямаме страх от врага и от раните. За свобода ще се борим до края. Не щем да сме в ада. Ние искаме рая. Сирия е наша любима страна. За тебе живеем, за теб ще умрем.